Днеска много се вълнувам, даже чак ми е паднал гласа от вълнение и малко ще вие. Що? Днеска ще ви представя BMW 34 и то не какво да е, а днеска ще ви представя BMW 34 Alpina. Страшно много се вълнувам, защото колата за времето си е била една от най-бързите в света, а днеска е една от мега яките на света. Колата излиза 1988 година и се спира от производство 1995 година. Ако искате да си намерите и закупите е много трудно, защото вече няма такива запазени оригинални модели, а камо ли такава версия. Петицата е толкова брутална отпред, особено с този нож алпиновия. Направо е, майко мила, уникално. На всичките филми се даваше газ с все такива петици, защото са 4 местни и за времето си е била адски бърза. Бил е и Е500 чучонето алпината и даже и пушетата. Така че помислете си колко е било бързо това нещо. 3/4 е също годе окей спирачки, но в слабите мотори не са им готини. В по-силните са окей, но тази версия, тъй като е адски силна, после ще ви кажа защо, е с спирачки от 750 ел, за да може да се спира, защото съм ви казал, бързите коли, по какво ги познаваме? По големите и силните спирачки. Защото като го засилиме, трябва да го запрем. Много ме дразни отзад, като видя кола с някакви надписи. Лютеница, чушки, домати, BMW, Мерцедес, мотори с колко кубика и тем подобно. Обаче, това е единствения надпис, който като видя се вълнувам. И не ме дразни, да знаете. Видите ли го е това нещо, е тука, да знаете, че така става ти кебе, вълнуваш се, почва да ти трепери едно вътре да се вълнуваш и си викаш, леле, какво ли усещането, какво ли усещането. Отделно, колата е с мега яка генерация, която после ще ви разкажа за нея, и отзад е с нивомат. За времето си е било дедото на нивоматите и не дава колата да застава в този вид като лодка, когато се натовари и е адски стабилна и здрава. Когато отидете да си закупувате BMW 34, дали ще е комби или седан и проверите, че е с нивомат, гледайте го дали работи. Сега ще отвориме да му видиме сърцето и душата и много се вълнувам. Как се отваря капака? С запазената марка на BMW. Дърпаш напред, тогава дигаш. Да не къртите като луди, ей. Значи в потрес съм какво виждам отдолу. Освен, че мотора е такъв, виждаме ISS Charger. Леле ще ни гръмне главата. От тук идват коновете. Коновете, бе, кон. От тук идва кона. Защото му да въздух. Обаче, като натиснеш долу с педалчето и тук така и шариш. Кинти, кешовица. Първо ще ви разкажа за другите мотори, после за десерт ще ви разкажа за това. Вадиме пищола и за времето си какво са правили? 1.8, 2 литра, 2.5, 3 литра, обаче V8, после е 3.5, 6 цилиндров редови, после пак става V8 4 литров и после имаме 2 Empower 3.6 и 3.8, за тех няма ви разкажам, защото сега имаме Alpina. Винаги е имало спор Alpinata или М-ката, това вече вие си го избирате. Тия, дето искате тук да им духа нещо, ще вземат Alpina. Тия, дето искат атмосферно, ще си карат М-ка. 1.8-цата, разбира се, не ви я препоръчваме, въпреки че хора има деци я харесват, деци я поддържат, защото аз съм ви казал, BMW започва от 6 цилиндъра нагоре. Такива 4 цилиндрови BMW-та, някакви астматици не ви трет. В крайна сметка ще караме BMW. Двойката е окей, има два варианта. На фейслифта е 24 клапанова, която вече е много по-добра, защото старата е 130 и нещо коня и тя е малко припаднала. Един дизелов мотор, 2.5 TDS. Миналия път мрънкахте всичките, че съм го плюл. Скапане като цяло. Това не означава, че ако го поддържате и е в кондиция, няма да е верен. Все пак не забравяйте, че това е стара генерация кола и едно време всичките беха здрави. Но какъв да си изберете ли? Какъв бе? Най-големия. V8, 4.4 с ISS компресор и някъде около 450 коня. Имате ли газ, ще дадете газ? Аз нямам, ама ще пробвам после. Искам да ви кажа, че по този автомобил са изработени доста части в България.
И това може да е само наша гордост, моля ви се, защото ми е писнало да си поръчвате китайски бокуци от eBay и да викате, аз съм си купил тунинг части. Не, купили сте си китайски бокуци. Ние правиме също яки неща в България и затова ги подкрепяйте. Разпънката, казанчето, засилването на радиатора. Това им е проблем на всички BMW-та и на всички стари коли. Не забравяйте, че това е кола на 115 години. Горят им радиаторите. Трябва да внимавате задължително, като отидете си купувате каквото и да е BMW. Особено 2.5 TDS, винаги гледайте виското. Защото виското не работи ли, ще фърли моторче. И ще фърли водата и край всичко заминава. Върти ли се хлабаво перчицата е така, като я завъртите, виското е заминало. Затова трябва е така тегаво да върти. И никога не пипайте като работи колата, защото после че си оправим косата. От 4 години съм строгар и нищо ми не е. Колата, понеже дига температури близки до слънцето, има водно-метанолов инжекцион, който е преди колектора и при високо натоварване, като и дадеш яко газ демек, впръсква, за да го охлажда. Не да бега, а да го охлажда, защото тя сила си има да бяга. А що имам сила? Що ми седи в джоба? 450 коня. Отваряме багажника като доброто старо време. Натискаш им бутон. Принципно 34-ката има голям багажник. Но де-факто сега има такива музики вътре и не е толкова голям. Обаче пък на другите 34-ки обикновените, какво имаме? Големи газови уредби, защото пиеме бензин много и газ. Хоп! И какво имаме тук? Резервуар за водометаноловия инжекцион. Демек сипваме тук да се охлажда отпред. Това е положението. Пак произведен в България. Специално ви го снимаме, защото за 25 години не липсва нищо. Обикновено като отидете си и купувате, тук го няма, даже го няма и капака. А това са немски оригинални инструменти. Даже с тая Хитлер нещо си е правил по бомбите. Видеха да видят инструмента. Ама не го даваме. Мале, адски много се вълнувам, защото влизам вътре. Отваряме вратата и както ви като яки муво, не мали, а али, гледай какво става. Мале, то са надписи, то са копчета, то леле. Толкова е яко, че не искаш да влизаш. Да не го изцапаш. Ако имате B10 Alpina, за да я използвате, трябва да имате оригинални ръкавици на BMW, да не ви се путат ръчичките, защото ще напълните гашичките, като дадете газ. Този модел е с абсолютно всички екстри и дори с някои, които в моделите въобще не работят или не съществуват. И тук на първо четене какво има? Бутон ASC. Колата е с 4L стъкла за времето си, с електрически шивидах, който се разваля и на повечето не работи и само за да го накарате да работи струва 800 лева. Има двузонов климатроник. Двузонов за времето си. Те тогава климатици не са имали, но тук има двузонов климатроник, който да знаете, че му се развалят клапите, топло, студено, лево-десно и там струва 7 чанти с пари. Борд компютър. Имаме автопилот, електрически волан. Това е невъзможно. Бутоните, плазгачи нагоре и надолу, приличащи на 39-ковите. Подлакътници, и уникален надпис. Alpina, BMW B10, 13 номер. Като видиш километража 320 и може да се самоубиеш. За времето си е било нещо уникално. Кола, която дига около 300 км в час, 90-те години. Искам да го карам. Ще го карам. Колкото и странно да звучи, старите коли отзад са по-удобни, отколкото новите. Супер комфортно е. Наистина. Цялата седалка е гушка и ти е приятно да се возиш. С 300 не знам дали ще ти е приятно, но все пак е приятно. Я да видим какво е. Музиката, брат. Музиката бате, како. Абе, кефи ме. Е, така си затваряш. Да не те гледаш. И вече съм си баро. Взимаме ключето и палиме. Задължително си слагаме колана, палиме фарчетата, ловиме алпиновия лос. Сега освен да набием тук на газ да тръгнем на махове.
Включваме първа и тръгваме. Гаци, как ромоли осмако. Караме BMW-то и първото нещо, което усещаме са огромните джанти, че минава плътно. Въпреки че вози адски стегнато, на моменти леко поклаща комфортно. Все пак караме пета серия. Волана е адски мек. Има варианти от тях с сервотроник. Можете ли да си представите 90-те години сервотроник, който втвърдява волана при по-висока скорост? Хидравлично е, не е електронно. Тогава за годините си е било много яката работа. Това, което ви казах за всичките мотори на BMW 5 серия, 1.8 го забравете според мен, това е моето мнение. Ами си вземете единствено и само от 6 цилиндъра нагоре. Двойка, 2.5, 3 литра, 3.5, 2.8, 4 литра. Най-желаната с най-яката кутия. 6 степена. Обаче V8-ците трябва да знаете, че 4 литровите мотори са с първото никасилово покритие и то не е много успешно и там изхабили се, няма ремонт и край. Като се износи никасила, знаете ли какво става? Колата почва да харчи на 500 км, кило и половина. Отиваш до морето и лампата светва. Това е положението. Sorry, Майкъл. Мотора отива в кофата, затова слагат предимно 4.4 вече от 39-ка, които са с ново покритие и най-вече имат ремонтни комплекти и може да се ремонтират. Нали? Дай си Боже, толкова да е износено, че да може да се ремонтира. Имат и автоматиче, то колкото и да е за времето си е било окей, здраво е, но за сегашно време вече е мудно. Позасилва се? Ма не смеем да ги подадем. За BMW E34 все още има части и не са поскъпнали главоломно. Като мине вече в ретро режим, тогава цените ще почват да се дигат. И въпреки това има части, които са адски скъпи. На някои 34-ки има шторо отзад, не само на Alpina версиите. Те са мега чупливи, щупели се няма прави. Трябва да я купиш, тя сигурно струва 100 милиона марки. Както горе шиби даха, ако се щупи повече от 800 лева ремонта. Иначе като окачване един амортисьор струва около 200 лева, абсолютно нормално. Здраве е, окей е. Истината е, че е уникално да имате BMW в такова състояние. Наистина е як. И за времето си окей. Ако намерите запазен такъв модел, ще е наистина окей. Защото като отворите обявите в AutoBG, сигурно започват колите от 1200 лева има такива BMW. Сигурно и за 800 лева има такъв ценен. Ако намерите запазена, тя наистина ще е здрава. Защото от олдскула колите все още са правени, за да се докаже на света колко могат. За разхода няма какво коментираме. Това е стар чекор, който не забравяйте, че от едно време там не имаше нужда от икономия и градско тая кола харчи между 14, 16, 18. Обикновените BMW-та там от 20 нагоре, казах ви 1.8, не искам да го коментирам. На тия V8-ци тая кола градско харчи 18, 20, и даваш газ може и 30, 40, никой не знае колко харчи, не ни интересува. Другото, което трябва много важно да знаете е, че BMW-то чупи мотора, защото едно време хората са ги правили за самолетни двигатели и са ги направили да се карат, идеята е да се карат на обороти. Не давате ли газ, няма мазане, няма ли мазане, последният цилиндър не се маже и колата се чупи. Шестаци. Това е. Това трябва да се дава газ, но това не означава вие луди хора и джигири да ги карате на заварка постоянно. Защото се отрепате и не е позволено. В заключение, ако намерите E34 в хубаво състояние, купете си, защото колата е яка. Едни джанти само и колата става адски красива. Иначе, за времето си, B10 Alpina е била мега яката кола. И има само един минус. Всъщност има два минуса. Че трябва да я карате с ръкавици, защото ще ви се потът ръцете и трябва да умеете и да имате гащи, и да имате много пари, за да си сипате гориво и да я поддържате. Гледайте ни в YouTube канала и в Facebook на AutoBG. Харесвайте ни, шервайте ни, лайквайте ни и каквото има бричка.com по телефончето, аз отивам да си опинствам. Харесва ли ти опината, а? Харесва ли ти опината? Харесва ли ти опината? И няма да пикаш на гумата. Няма да пикаш на гумата. Чу ли?
Никакво пикане на гумата, защото е специално. Айде бе да си играш. Адски много се вълнувам, защото влизам вътре. Ко-ко? Още не съм влезнал, още се вълнувам. Влезнах бе. Колкото и странно да звучи, бегай бе, ти ли искаш да се возиш 300? Като отидеме, основния проблем, знаете ли какъв ни е? Ръждичката. Почва да яде калничето, вратата отдолу и праговете, такива дупки, мишоците я ги ядат. Мишоците и се крият в купето. Затова гледайте да няма ръжда. Си. Не болеш? Разбира се. Не болеш, така набързо. Добре, комши, казах ли ти, бате, да не спираш така? Казах ти сега, какво да направя? Леко включих задна и гледай. И сега, бате, ми се сърдиш, ми леко те чукнах. Дай едно протоколче, ще напиши ми там да ти платят, сега леко калника съм ти ожулил. Понякога 34-ката може да изглежда и така. Като ти писна от дупките и от бордюрите, само леко си я подигаш, тук дигаш с един размер гумите и си караш навсекъде.